Повече за разследването и за състоянието на военните ще говорим сега с заместник-министър на отбраната Йордан Божилов. Здравейте! Здравейте! Какво е състоянието на военнослужащите? Знаете ли към този момент? По информация, която имаме, състоянието се подобрява, така че надяваме се скоро време те да бъдат изписани. Контактни ли са? Имахте ли възможност да разговаряте с тях за какви са евентуалните възможни причини за този инцидент? Не, аз лично не съм разговарял. Както знаете, води се следствие, така че всичките материали по делото са предадени на прокуратурата. Каквото е поискано като съдействие от Министерство на отбраната е направено. Очакваме прокуратурата да се произнесе. Вие имате ли някакво обяснение? Каква би могла да бъде възможната причина за това, което видях? Причините, както бяха посочени, могат да бъдат технически, на човешка грешка или всякакви други, но преди да имаме повече информация, естествено няма как да спекулираме и не трябва. Според вас нормално ли е двама военнослужащи, двама служители на гранична полиция, мисля да превозват 35 мигранти? Надежно ли е това? Вижте, Министерство на отбраната оказва всяческо съдействие на гранична полиция, защото, знаем, има засилен миграционен поток. Българската армия, българските военнослужащи са заедно с полицаите. Оказва се, както казах, всякакво съдействие. Основно патрулиране съвместно, транспорт се предоставя. Имайте предвид, че Министерство на отбраната и военнослужащите нямат тези правомощия, каквито имат полицейските органи или граничните полицаи, включително по задържане, разследване и така нататък. Тоест, нашата ролята на Министерство на отбраната е само да подпомага гранична полиция. Говорихме обаче с вас за подпомагането с тези стари зилове, видяхме какво е състоянието им. Според вас адекватна ли е тази техника за времето, в което живеем, и може ли според вас да си върши тя работата? За съжаление, с тази техника се превозват не само бежанци, с тази техника се превозват и български военнослужащи. Това е, с което ние разполагаме. Последната транспортна техника е закупувана, ако не се лъжа, преди 15-тина години. Имаше един договор с немска компания. За съжаление и този договор беше прекратен. Така че за нас като министерство първостепенна задача е малко по малко всичката тази техника, която е на ръба на физическите и моралните си възможности, да бъде заменена. Кога ще се случи това, за да не се повторят инциденти като този, ако, разбира се, докаже, че техниката има роля в това, което се случило? Това е въпрос на средства, но също така и на добра организация, защото ние имаме проблем не само с транспортната техника. Много от средствата, на които ние разчитаме, България разчита за своята отбрана, те са платформи от 60-те, 70-те години. Някои средства, най-модерните ни, са закупувани края на 80-те. Така че нашата задача е да модернизираме българската армия, за да бъде адекватна на цялата ситуация, в която се намира света. Още повече сега. Кажете, как изглежда бежанския поток с днешна дата? Има два основни проблема. Единият бежански поток, за който стана въпрос и във вашия репортаж преди малко, това е от южно направление, основно сирийски и афганистански граждани. Другия поток, който също се увеличава, това е от север, и това са украински граждани, които бягат от агресията, които бягат от войната. Там също имаме сериозно увеличение на ежедневна база. Справят ли се държавата с този поток и по двете направления? Те са много различни. Направление, южното направление, там задачата е основно да бъдат задържани, да не се позволи преминаване през неауторизирани пунктове, докато на север всички държавни органи работят в направление да подпомогнат украинските граждани. По една много важна тема, за която заговори премиера в петък, за тази военна операция от страна на български военнослужащи за спасяването на моряците в Мариупол, как върви тази военна операция? Аз не бих казал, че това е военна операция, и военна операция не може да бъде проведена там. Това, което се прави, е да се търсят начини за извеждането на българските граждани или пък в последствие да бъде изведен и самия кораб. Сложността на тази операция е, че се водят военни действия. И всяко едно непремерено действие може да застраши живот. Има ли някакъв напредък? Това не мога да ви кажа към днешна дата.
Правилни ли са, обосновани ли са атаките на опозицията към премиера, че казвайки въобще за тази операция, за това кой я ръководи, е издадена класифицирана информация, която въобще не би следвало аз и вие да я знаем в момента. Айде, вие може и да я знаете, но аз и публика. В някои случаи по-добре естествено да не се разгласява това, което става, но отново ще кажа, целта на всички държавни органи е извеждането на нашите съграждани при това безопасно. Направи ли грешка премиера, че каза за тази военна операция, която вие казахте, че не е военна операция? Не мисля, че това по някакъв начин се отразява на ситуацията или пък застрашава живота на нашите граждани. Ситуацията на моряците знаете ли каква е? Не, нямам такава информация. А на българските военнослужащи, които са там на терен в момента, те колко са, това поне може ли да ми кажете? Това също не мога да ви кажа. Добре. Нови самолети, за тази тема се заговори през миналата седмица. 8 нови самолета за 3 милиарда тази оферта, как ви се вижда на вас? Това, което знаем, това все още не е оферта. Има решение на Конгреса за оторизиране на Държавния департамент за продажба на 8 самолета със съответното оборудване, въоръжение, тренировка и така нататък. Ние очакваме офертата да пристигне в България. Подготвяме се, естествено, като министерство за преговори. Има да се направят някои анализи, включително и финансови, относно начини на плащане. Знаете, че България вече може да придобива техника от Съединените щати и на разсрочено плащане. Т.е. трябва да видим как ще се съчетае с финансовите възможности на държавата. Това, което искам да кажа, че амбицията е да се придобият още 8 самолета, така че България да има 16 супермодерни самолети. Най-ново. Кога тези още 8 смятате, че могат да бъдат придобити? Президента каза, не се бавете много, защото иначе доставката ще се забави още. Разбира се, абсолютно никакво намерение нямаме да бавим каквото и да било. Тези самолети ще пристигнат, естествено, след първите, които са поръчени. Важното обаче трябва да се знае. Ние гледаме не само един проект. Проектът за самолетите е изключително важен, но българската армия има нужда от ново въоръжение, нова техника. Както видяхте и във вашия репортаж, техниката е изключително стара. За да бъде армията модерна, за да бъде на нивото на армиите на нашите съюзници, ние трябва да придобиваме техника и за сухопътните войски, и за военноморските сили. Така че гледаме да има и баланс в придобиването. Но конкретно за самолетите, ако говорим, коя е реалистичната година, ако се тръгне напред към този договор, да получим тези допълнителни 8 самолета. Първите 8 до 2025, ако не се лъжа, за да, в началото, следващите 8. Точно така, в началото на 2025, малко след това, в рамките на година и половина-две, доколкото имаме предварителна информация, отново казвам, това е предварителна информация, би трябвало да започнем да получаваме и втората партида. Тоест може и преди 2027, горе-долу, това ще е датата. Това е индикативната година, която знаем. 3 милиарда много ли са според вас за това? Новата техника е скъп. Независимо кой самолет се придобива, той се придобива, както знаете, от фирми, и то западни фирми. В тези 3 милиарда, и това много ясно трябва да се каже, се включва не само цената на самолета. Там се включва наземна поддръжка, обучение на пилоти, ракети, бомби и така нататък. Тоест, това е един цялостен пакет. Парите ги имаме. Би било погрешно, нали, тази сума да се раздели на 8 самолета и да се каже, ето, самолета струва еди колко си. Отново ще кажа, имаме възможност да преговаряме за разсрочено плащане, т.е. ние така ще направим схемата, че да е поносима за бюджета. Няколко още теми останаха, затова ви моля за кратките ви отговори. Открити ли са мини в акваторията на Черно море? В нашата акватория, доколкото имам информация, не са откривани мини. Откривани са в акваторията на Румъния и на Турция. Ако има такава мина, можем ли да я обезвредим и да сме сигурни, че няма да има никакъв риск за хората в близкия периметр? Нашите военноморски сили имат подготовката, имат средствата за обезвреждане на мини. Тоест, ако се открие такъв предмет, трябва незабавно да се информират съответните органи. Оттам военноморските сили ще изпратят хеликоптер, кораб или каквото е необходимо за обезвреждане. Военнослужащи от кои страни ще се включат в тази многонационална бойна група? На първо място България.
След това ние вече имаме американска рота, която е на българска територия. Ще бъде усилена с контингент от Великобритания. В разговори сме с Италия и Албания. Тоест на този момент това са държавите, които ще участват. Военната помощ за Украйна, голяма тема. Тези 2000 каски, 2000 бронежилетки, как ще стигнат до Украйна, които правителството реши, че иска да изпрати натам? Има различни механизми, включително в рамките и на НАТО се създава механизъм, който да координира тези помощи. Така че ще намерим начин максимално бързо да заминат. Големия въпрос в момента предстои парламента да го разгледа. Ако парламента реши, че ще даваме помощ на Украйна, има ли какво да дадем? Какво бихме могли да дадем като военна помощ на страната, която иска военна помощ? Преди всичко е важно да има решение на Народното събрание. Когато видим модалностите на това решение, какво се предвижда, тогава вече ние ще преценим в каква насока, нали, може да бъде тази помощ. Естествено, както беше заявено, има неща, от които българската армия, нашата страна, има необходимост и не може да се освободи. Ако изключим тези неща, от които не можем да се освободим, какво бихме могли да дадем? Ясно е, че самолети, тези противоракетни системи няма да ги даваме, но какво друго бихме могли да дадем? Има ли? Това, което бих казал, е, че украинското правителство е изпратило списъци с потребности. И трябва да ви кажа, че там списъка е много широк, включително има и медицинско оборудване, включително има заявена е необходимост от лечение на военнослужащи, несмъртоносни средства. Така че в зависимост от решението на Народното събрание, и това е най-важното, ние да имаме консенсус от върховния орган в страната, оттам нататък вече ние ще гледаме този списък. Означава ли това, че може и лекари да се наложи да изпратим или че може да бъде решено да пратим лекари като помощ в Украйна? Не, на този етап въобще не стои въпроса за изпращане на български военнослужащи в Украйна. Категорично казвам, че това не е въпрос. По-скоро лечение в България. България, между другото, е рамкова държава в рамките на НАТО за лечение на украински военнослужащи още от 2014 година. И финален въпрос според вас. Трябва ли да има военна помощ за Украйна? Вашето лично мнение. Ясно е, че решението ще го взема депутатите. Единствено, което мога да кажа, надявам се да има яснота в парламента, да има консенсус по това нещо. Оттам нататък вече може да разсъждаваме. Благодаря ви много за този разговор. Родан Божилов, заместник министър на отбраната. Ще се видим след малко.